Модул 5. Как да използваме основни онлайн услуги? Дейност 3. Електронно здравеопазване. Основната цел на това упражнение е да се знае как да се използват онлайн приложения в здравната система и в областта на телекомуникациите. Продължителността на упражнението е около час за група от около 10 до 14 човека. За изпълнението на тази дейност, всеки участник трябва да има достъп до смартфон с интернет достъп. Достатъчен е един смартфон за 2-3 човека. Помещението трябва да е така подредено, че всеки участник да може да вижда и чува преподавателя добре. Стъпка 1. Покажете на участниците как да създадат акаунт в здравен портал. Всеки участник трябва да създаде собствен акаунт, ако няма такъв. Стъпка 2. След като участниците вече имат акаунти, помолете ги да влязат в тях. Стъпка 3. Покажете на участниците как да направят основните стъпки в здравния портал и ги оставете да се опитат да го направят сами.